Представя ви Евгений Илиев. Днес човека не са се държали добре с него, както виждате. Искам на този човек да му даря. Купил съм му храна. Да му даря. Ето е храната, ето. Да му даря тези 1000 лева, за да може той да се чувства щастлив. За да може, дарявам му ги, за да може той да се чувства щастлив и да бъде добре. Защото доброто ще спаси света, нали така, приятел? Да, така. Доброто ще спаси света. Възтържествува. Доброто възтържествува. Спаси света. Понякога може и нашите родители, и ваши родини да са в това положение. Затова не бъдете лоши, помагайте на хората, бъдете добри хора. Искам да помагате на хората, да взимате пример от мен, защото доброто ще спаси света. Когато ние правим добро, Господ ще ни го върне. Трябва да се прави само добро. Господ е велик, Господ е велик, Господ е велик. Хора в нужда, защото този човек има нужда. Този човек носи душа и сърце, има нужда от това. Да си жив и здрав, приятелю. Винаги ще помагам с каквото мога, докато съм жив. Няма никакви проблеми. Не се съдържали добре с него днес. Това се вижда.